землището на село Елов дол. Това е община Земен. Хората от селото отдавна сигнализират, че тук буквално сред нивите са разположени тези така наречени ББ купчета, в които се съхраняват опасни отпадъци, препарати за растителна защита основно. Виждате, че е абсолютно разградено, всеки може има достъп до тях, а непосредствено до тези ББ купчета са обработваеми площи, които вече са изорани, вероятно засяти. Изобщо тук се отглеждат земеделски култури, а в същото време те са започнали вече да се компрометират. Както се вижда тези блокове. Въпросът е дали мястото им е тук. Дали е най-подходящото място за опасни отпадъци е в землището на плодородно поле и дали не би следвало да има някаква по-сериозна охрана, така че да е абсолютно изключено да има достъп или разпиляване от тях. И аз мисля, че въобще няма тук мястото. Явно има някои органи, които да знаят или нещо не е направено, или не се знае. Но някой знае. Някой трябва да се отговорност. Това не са хората от селото, които все пак тук се вади хранителна продукция от това поле. И не е ясно какво става въобще. Хората научат, явно ги става да се търсят правата. Да. Обърнаха се към нас и помолиха да сигнализираме. Ще напишем на съответните инстанции, на РЗИ, на РИОСВ. И както обяснахме, дойдохме тук да ни ги покажем. Да се надяваме, че властите ще се задействат и ще проверят колко безопасно е съхраняването в средата на плодородно поле на опасни отпадъци. Да, ние сме в маски и въпреки това мириш. Това на средата на обработвано поле. Да. Безумията и посегателствата върху природата в България, за съжаление, са ежедневие и са из цялата държава. На Изправи се БГ това е една от основните каузи. Чиста природа, благоприятна околна среда, в която според българската конституция имаме право българските граждани да живеем, да си пазим зелената красива природа. Това е наша цел, това е наша кауза и за това ще бъдем безкомпромисни и към вноса на боклук, и към съхраняването на опасни отпадъци по този начин, и към инсталациите за изгаряне на отпадъци, чистотата на въздуха, водата, изсичането на горите. Това са нашите каузи и затова хората се обръщат към нас. Няма да разочароваме и хората от Земен, от Елов дол. Ще сигнализираме за тези ББ клубове. Сега пушеници, като си седе от хората. Това е поле за сято с пшеници. На вниманието на властите.